чака пак, пак ще се размажем. Абитуриенти сме! Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички! Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Шампанско? Ай, алтъна потъна, край, нямам. Айде, слагай, дуй. Тук в кутията, слагай. Тук тече, тук. Течи за детето. Не знам с нас, къде се намира. Едно. Не, после.
Майке, лама. Weekend drive. Айде с них правят какво. Парчет на коя са? Значи за момиченцето е там, за мен там, да.
Айде с живо. Можеш ли? Покажи на камера. Там карикатурата. Да, там е. Взема за чашата.
Те са тук, нали? На тая маса. Благодаря. Заповядайте си много здраве. Мисля, не е. Мама ще му вземе. Да. Заповядайте. Красница вспомнит, то перфектно.
Добър вечер на всички скъпи приятели, семейство, родители. Много ви благодаря, че дойдохте за този специален момент и ме уважихте. Надявам се тази вечер да се забавляваме много и на здраве! Защо не чуем още чрез аплодисменти и скъпи гости? Ето това е едно чрезовременно изпълнение отново с пожелание от семейство Рашеви, специално за тебе. Много любов, много успехи, здраве, щастие, късмет. Още аплодисменти, скъпи гости, за да не е. И чуем аплодисменти, приятели, гости. И ето точно сега няма ли бъде да поканим нашите чудесни прекрасна абитуриентка. Нека забравяме точно това чудесно вероятно изпълнение. Вчера по себе си първи да не е за тебе, да се кажем на здраве. Ето семейство Рашеви, те казват на здраве, добре дошли. Song. When you said you loved a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you were perfect tonight. She shares my dreams of Sunday. I share her home. I found love. Скъпи гости и приятели, нека здравни за да не е отново значи си най-пътели пожелание, много любов, много успехи, здраве, щастие, късмет. Купата е вятър, и къде са ваши аплодисменти, гости! Аплодисменти, гости, чудесни. И така, дами и господа, скъпи гости.
gosти роднини. Нека здраве да са от семейство Рашеви. Благодарам с различни раз. Да, Стефан си, дръж се здраво. Прекрасни чудесията, ето малко гайда. Отново се страхотни, че не се очакам още, приятели. Ето обичаната Рашеви компания, Дана е за тебе, за гости. Ето.
тебе за компания. Сърдечен поздрав и мама, татко и ето обичаната Момена Сълза. Толкова малко направих за теб, как обичаш подобен човек, но каквото заслужи, вече си го получи. Не си да бъда с друга жена, гледам я все едно, гледам стена. Искам само за тебе, искам само за тебе. Сега да си тук, ще ти купувам цветя всеки ден и ще те взимам навсякъде с мен. Ще си те пазя любов, сега да си тук, няма да чуеш, танцувай сега. Извънни се прати за гости и сърдечни поздрави. Хайде, така канят. Добре да ви отказват шанс. И се моля ти, моля да стигнеш, но не мога аз. И дори да ме боли, повярвай, била моя радост се за вас. Който дава всичко най-хубаво, като знам да ти гледам. И от мене нямаш нужда за което сам се си някъде. Знам. Отново се готви чрез и аз служава време, да не запретли. Как се казва? Айде, няма да даде време за парти, да най-къде си да кажем на здрави гости. Айде, да се запретли време. Къде си? Няма опътване, време за парти. Ани гости купачи. Няма не дей. Ани всички. Няма ли да и Даная? Ще се прави и после и малко дискотека, не?
двамата са потени с стъклата. Първия ни път с телека, нищо нали. На семейните банкети цялата рода се кефи. Покажеш, че ще бъде с тебе и гали. Ай, Божи, бе, за партия, дай се родна си. Стигаме те като обещаваме. Леди само за вас, аре нещо друго, ширина. Оставане на здраве. Айде така се бали няма. Айде купучите! Кой не знае? Айде купучите! За да ме съпрети и се беше поздравях малко Макарена и... Поздрави, поздрави! Опа ти Веско, да веки се враме! Зана кой да те айде! Оттам съботни, чудес се леки забрани реже. Леки забрани семейства, ваши ви идва. Айде, няма опита. Да
Здравей за тебе, целуки, много любов от семейство Рашеви до Подели. Ето това. Хо! Ами така си има ли няма? Ами да няма. Рашеви Кобаре, точка всички! Страхотни чрез сияне всички, кой не знае. Ще ви... Аре, кобуджиите къде са? Рашеви компания за дана и за време за приятели. Ало, как си казва, нека забравяме. Хайде, гости! Чудесни, прекрасни, всички заедно. Ще се върви чрез има място. Старайте си здраво. Защо се няма
Още напред. Тук може да всички вас по себе си сама, Мари и Рино. Нека, скъпи гости, даме за тебе споживане много успех, много мощни целуки. Всички само да ще се родили. А после с оттеле, рекли цял чест компания, приятели гости. Ето, Викус. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μην με σκοτώσεις, πως δεν τελειώσα. Сегодня же си е много да не приятели гости от Време. Откъде, скъпи гости, време за парти. Но това приятели гости, по-момче, ще го изградки. Ето вече да нас внимавате, къде да къде си гости. Айде, преди гости, как ви си играеш свои задки и стягайте главните обища.
няма. Давай за тебе специално и... Ами всички. Пари. Ще приятели гости, Побив. Беше само загрънка.
така са. Айко мъжите къде са? Всички! Айко мъжи! Извънрешен Мирослав компания, аре! Сигурност, но имам вътрешен компас. Не се забърквай, дай да те забъркам аз. Слънца толкова много капи, че ще станеш водолаз. Удрят джакпота, тия удрят на камък. Винаги си коса, аз отгоре съм сладък. Хората направят, че си шматка вема няк. Аз съм тук, не знаеш, бързай маха няк. И на тази част ще им засъкат кодак. Пих вода до запък от устата ми. Мога да правих мъсен, да още не беше на мода. А тук ти показвам за сама. Маска с кабето мъгала. Мой сон пише. Трепетно и Гери Никол, дигаме ги на балон. Али търпай, да им викаме Бургас. От Бургина ти съм тук, всичко става от нас. И те ма връщай назад, защото там умрях от вас. Мразя тоя миза, ма си ще дай газ! Никва сигурност, но имам вътрешен компас. Не забравя твоя газ, дай да те забъркам аз. Съзадате с това, че ще станеш водолаз.
Борди. Ама как ще заударя? Пускат ми молец, после дявола ме кара. За дискотека и пълна промяна. Извикай лекар, защото нещо ми стана. Че нага по белите е пълна програма. Като по 50 понякога стандарта ми го няма. Си хоум офис, аз съм на мутика. Моя стая страшно давна пика. Това са факти. Питат ме да не би да работя в аптека, защото навсякъде си влизам като по здравна пътека. Хараби, писна ми от нефило на ви. Трябва скинаш телефона ми. Твоя стика е на фона ми. Мисля на балкона ти, той е на балкона ми. Научих нещо през годините. Всяка иска малко токсик маскулините. Пауза, искам да те разведа в кварталите. Защото още малки ще те граничи. Подкачалки, машите закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Куки пускат палки, ма много фърчим. Опасна маската ми не трябва грим. Не плащаме на пола, само като грешим. Амин, ще ги убим. Коне не пуснат сърцата на главата, ще качим. Искам всеки месец да правя поне по 20 клипки. Искам да излизам хубав на всички снимки. Знаеш ли? База! Не е твоя работа. Не е твоя работа. Те изпипа където не ти е работа. Беше тъмно, ти беше готова. Нова крава Еспаньола. Остава като не видя гола. Моя остана ти балона. И на бялата чакам за балкона. Съжалявам, не съжалявам. Чувам да стопа крака и помона. Все едно е само тъжно. Кипахите пръвчи. Откачал, бащите ще качим. Ако те жалки няма ли да съжалим. Куки пускат палки, ма много фърчим. Ало и да за тебе. Ми не трябва грим. Не плащаме на клопа, само като грешим. Ще ги убим. Не пуснат сърцата на главата, ще качим. И бао, нека изберем малко кеш. Да, може да за тебе. Много успехи, здраве, упрете вятър, все сърце желая. И така са ви гости, че моля всеки вас да стане и да вземе 5 ресторанта. Има изненадка за Даная, малко приятели, гости. Извете, скъпи гости и приятели, 5 ресторанта, Даная има за тебе изненадка. Светлина, разбира се, точно така.
Че ми се шубира работо и добралята. Ставате, че се чака мощни приятели, има място. Кога накрая излязох и се на слънце помолих, залязвай слънце по-скоро, че ще в село да ида. Кога накрая излязох и се на слънце помолих, залязвай слънце по-скоро, че ще в село да ида. Залязвай слънце по-скоро, че ще в село да ида, че ще в село да ида, мома дебена да видя. Залязвай слънце по-скоро, че ще в село да ида, че ще в село да ида, мома дебена да видя. Ето Бишанто. Драгано, драганке, слънцето трепери, сакура зелена трепери, да зайде. Драгано, драганке, слънцето трепери, сакура зелена трепери, да зайде.
беше тук. Беше ти, там за изтеко да буе сама. Гледаш и ме как те цувам сега. Това беше за брати си за мен, за компания, бъдете много смисля, така че отново обръщам малко внимание, малко ето. Малко по-фолче. За вас. Принцеси, raczej i... Ale baš. I...
весели. Ще бъде срядка, бе. Да вичакваме стреси. Аз разбира, така ще уважаваме с всички хиги. Обижаване ще се компания, помните да поздравят. Има ли? Тази вечер ти си героиня, силикони и неворони, всяка вечер по купони, красиво тяло на богиня. Тази вечер ти си героиня. За вас и... Елате ми на старта, четири по четири, че сай се видила, черното време е кошмар на всички, е кошмар на всички. Четири по четири. Всички сме топ-казани, топа на топа са си нашите дами. Завърнете долу, ганча, искам да ви е готино.
страшно.